Така. Значи аз днеска ще ви представя. Това е един сайт, който... То не е точно сайт, има един проект, просто не знаехме как да го кръстим и му викаме както е името на веб страницата. Правим измервания на радиация и фини прахови частици на различни места. Това е карта с... Тя не се вижда много хубаво сигурно, но карта на местата, в които в момента имаме такива устройства. Всичките устройства, те представляват ей това. Те имат... Всичко си го правим сами, нали? Т.е. ние взимаме части, но си ги запояваме, слагаме си ги вътре. Това е Гайгеров брач, с него се мери радиация. И всички тези устройства ги слагаме на много места в България. Някои от тях са с лора, идват при нас. Информацията от тях събираме и оттам от сървъра качваме на този сайт, нали, дигаме на сайта. Някои са през интернет. И после ги слагаме, това е една JavaScript библиотека, която рисува това, което измерваме. Измерванията стават на всеки половин час и абсолютно, данните са абсолютно свободни, всеки може да ги види, да ги разгледа. Сайтът е много работен, но все пак ще се ориентирате там, когато влезнете. Една от най-далечните точки, на която слоихме, на която имаме връзка от там до Сърнегор, защото там, нали, от там до Сърнегор с Лора Лан, беше на Мусала, тук го слагаме в някакви много странни условия, но наскоро стана едно заледяване и после един много голям вятър и чупи антената и сега ще трябва да ходим да я оправяме. Също така, качихме няколко балона в стратосферата. С тях мерихме радиация и някои други фини прахови не сме мерили, защото не беше интересно. И една камера също сложихме. Повече за балона може да видите нали, с разширение балонус, но пак на meta.ac. И друго какво? И това е. Друго. Ако имате някакви въпроси. Моля? Снимки от балона може да видите. Снимки от балона. Сега не съм подготвен да такова, да покажа. Може да видите на метарация, да. А защо го направихте това предвид, че има ARBG сайт? Защото нашата идея първо си е някакъв вид алтернатива, която ние искахме да тестваме различни технологии и така нататък. Второ, нашата идея е да е малко по-разперена мрежата. Секунда само. Да е малко по-разперена мрежата из България. Сега подготвим още 60 такива устройства. Това са първите. Разбира се, те са концентрирани все пак в София и в Пловдив, но има и на други места. Искаме да направим малко по-такъв... От данните, после да направим малко по-интересен анализ за цялата страна, не само за градовете. И плюс това данните са абсолютно отворени, имат история. Т.е. всеки може да ги види от сега до от началото, когато е пускано това устройство. И това е разликата. Плюс това в науката, понеже това го правим в химическия факултет, аз съм трети курс студент, в науката има този момент, че е хубаво данните да са от няколко източника и да се разглеждат от няколко различни страни, независимо, за да могат да, нали, за да се види, че са истински и така нататък. И това са общо взето нашите цели. Те устройства ги слагаме навсякъде, по къщи, по... Нали, в зависимост от това, където решим, че ни трябва в момента място. И така, друго? Да, значи това са такива проблеми. Между другото, аз много с електрониката не се занимавам в цялата история. Повече се занимавам с мъкнението нагоре-надолу. И са е такива неща и ако има нещо по някаква JavaScript библиотечка да сложа, нещо да се дигне, пак трябва да ги видите в сайта, мисля, че има точно какво представляват. Да. Как се осъществява особено калибрацията, за да сме сигурни, защото сега трябва да се в нас, оказва, че в нас има някаква радиация, защото да се калибрира. Да. Да. Масова психоза за квартала,
Абсолютно, абсолютно. Значи, първо един дисклеймър, нали, ние не сме някаква институция, която е сертифицирана, това си го правим за нас, но това, което ние правим, имаме различни такива като проби, които имат дадено количество радиация, да кажем, и ги калибрираме в университет, си имаме те са едни такива плочки, горе-долу знаем каква е грешката на уреда и описваме тази грешка. За температура абсолютно не може да се разчита, защото там са много сложни, защото мерим и температура заедно с целите тези всички останали работи. Нагрява се кутията, е такива неща. Примерно нещо, което се опитваме също да правим, да ги слагаме на места, където има вече направени такива метеостанции, да ги сравняваме данните. Все още това е проблем, който се опитваме да го решаваме. Сега ще слагаме химични сензори, пък които ще ги продухваме с такива стандартизирани вече, защото химическия факултет поне има стандартизирани проби. И горе-долу ще гледаме каква е грешката и какво може да стане. Има вентилатор вътре в... специално за фините прахови частици има вентилатор, който обдухва всеки път преди да мери. Примерно 10 секунди обдухва сензорите и цялата кутия. Така.